Там, където патагонският вятър среща пуми и кондори. Елате с мен през следващите минути в националния парк Торес дел Пайне в Чили. Едно от най-прекрасните и известни места за природни обекти и приключения в световен мащаб. Несъмнено е туристическа атракция от световна класа. И не случайно паркът е описан като едно от най-красивите кътчета на Земята. Пайне се намира в региона на Патагония, Чили и предлага невероятни гледки и разнообразие на флора и фауна. Световен биосферен резерват. Той разполага с огромно разнообразие от растителни и животински видове. Несравнима дестинация за туристи, любители на екологията и приключенския туризъм. Покрити с сняг планински върхове, каскадни реки и водопади, ледници и огледални езера. Торес дел Пайне заслужава да се разгледа отблизо. Планинската верига Пайне е сърцето на парка, който предоставя поредица от три грандиозни гранитни върха, подредени един в друг, създавайки живописната емблема. Алпинисти от цял свят идват в парка всяка година, за да се опитат да достигнат върховете им, изкачвайки вертикалните им стени с различна степен на трудност. Един от най-добрите начини да се потопим в красотата на Торес дел Пайне е като проучим неговата обширна мрежа от туристически пътеки. Има опции за всички нива на умения, от леки разходки до предизвикателни многодневни преходи. Най-емблематичният маршрут обхваща приблизително 70 км и отвежда туристите през някои от най-спиращите дъха пейзажи на парка, включително Грей Глечър, езерото Пехое и, разбира се, самите извисяващи се върхове Торес дел Пайне. Друг по-дълъг преход е този, обхващащ около 110 км. Подходящ е за тези, които се стремят към по-отдалечени райони и предлага уединение и девствени пейзажи. Най-търсени са дневните преходи, които са кратки и варират от лесни разходки до по-трудни скачвания и преходи. Няма да е истинската Патагония, ако не духа зверски вятър. Ако сте в парка Торес дел Пайне, задължително елате до Viewpoint Grey, където се намира ледниковото езеро и ледникът Грей. Ледникът Грей е част от леденото поле на Южна Патагония и е приблизително 30 метра висок и 6 км широк. В някои малки области ледникът има сиво оцветяване, причинено от ледниковата ерозия и скалните фрагменти, които се плъзгат под ледника, като полират структурата му и се сливат с него. Този ефект оставя особено сив тон на заобикалящата го вода, което води до името на водоема – Сивото езеро. Грей Лейк има дължина от 16 км и половина, площ от 3250 хектара и максимална ширина от 4 км. Много често във водите му плуват огромни парчета айсберги. В него можете да карате каяк или да се качите на моторна лодка, която да ви отведе на метри от самия ледник. Друго великолепно място е Ла Каскада дел Рио Пайне. Грандиозен каскаден водопад, откъдето се разкрива удивителна гледка към поразителните гранитни игли, дали името на парка Торес дел Пайне. Бурните води на река Пайне се спускат през скалите, като образуват невероятните мощни водопади, чието тътен се чува от километри. Водата преминава през бързиите, притиснати в тесен скалист участък, където тонове кристално чиста ледена вода бурно се спуска и си проправя път към по-спокойните води на реката надолу по течението.
Каскадата е мястото, където определено се разкрива толкова красива гледка, че няма турист, който да пропусне да си направи снимка за спомен, докато се възхищава на чудесата на майката природа. В никакъв случай не трябва да пропускате шанса да видите водопадите, защото често заради липса на време гидовете ги пропускат заради натоварената програма. Величието на природата оставя всеки без дъх. Вуал от водна пара, който се издига на фона на впечатляващата гледка към планината. Стоиш безмълвно и запечатваш кадър по кадър вълшебните мигове на красота, които съдбата ти поднася. Докато сте в Торес дел Пайне, трябва да посетите и Куевас дел Милодон или пещерата Милодон, която се намира на 24 км от Пуерто Наталес. Състои се от няколко пещери и скално образование, наречено Сила дел Диабло, дяволският стол. Археологически обект, обявен за исторически паметник на природата. Това е голяма пещера с повече от 200 метра дълбочина, 80 метра широка и 30 висока, където преди повече от 10 000 години са живеели и изчезнали животни, като милодона и съблезъбия тигър. Името на пещерата идва от древно тревопасно животно от семейството на земните ленивци – милодон. Той е живял в Южна Америка, като е изчезнал преди 11 000 години. Именно неговият скелет е намерен в пещерата. Огромната пещера е сформирана преди около 80 милиона години. Дълбока е 200 метра, а е широка 80. Обявена за исторически паметник през 1968 година и национален паметник през 1993, Милодонската пещера съхранява историите и преживяванията на първите човешки групи на континента. Входът на пещерата е висок 30 метра, а в нея някога са живеели праисторическите хора. Мъже и жени дошли тук, търсейки убежище от непредсказуемото време и дебнещите диви животни. Тук са открити следи от най-старите човешки селища в Патагония. Хората са живели в пещерите допреди 10 000 години. Открити са сечива, счупена от огън скала, каменни инструменти и човешки останки. През 1896 година германският изследовател Херман Еберхард открива добре запазен скелет, кози на кожа и ногти на праисторическия милодон, който някога е живял в тези райони. Тези древни тревопасни животни с червеникаво кафява козина са били два пъти по-високи от средно висок човек, с тела подобни на мечки, дълги опашки за баланс. Те им позволявали да стоят на краката си, за да ядат листа от дърветата. В пещерата са открити и останките на конджудже, праисторическа лама и съблезъба котка. Образуването на пещерата започва преди около 18 000 години с напредването и отдръпването на ледниците, които ерозират склоновете на планината, оставяйки първите следи от пещерата. Преди 14 500 години ледът се оттегля към Тихия океан, образувайки ледено езеро, което заобикаля хълма Бенитес, превръщайки го в остров. Вълните на езерото ерозират по-меките слоеве на хълма, състоящи се от шисти и пясъчник. Това оставя стените и тавана на пещерата, съставени от скални конгломерати, които са по-устойчиви на ерозията. Въз основа на останки от животни, открити в района, е известно, че в продължение на около 13 500 години езерото е било на ниско ниво, свързвайки пещерата с континента. От покрива на пещерата се разкрива невероятна гледка към фьорда Еберхард и неговите канали, както и към околните планини и ледници. Дървена пътека отвежда посетителите директно до входа на внушителната и величествена пещера. Огромният вход позволява на светлината да достига навсякъде, като огрява причудливите форми.
До него е поставена дървена фигура на праисторическия миладон с отворени челюсти и ногти, добре подготвени за атака. Известният скелет, открит там през 1865 година, се намира в Лондон, където Британският музей го съхранява заедно с още други артефакти, откраднати от Патагония по време на колониалната ера. Паркът Торес дел Пайне в Чили е истински природен рай. Съчетавайки изумрудено-сини езера, огромни ледници, мощни планини и богато биоразнообразие, националният парк определено е невероятно красиво място. Той предоставя неповторими възможности за пътешествия, снимане и приключения в дивата природа. Независимо дали сте обаяни от величието на ледника Грей, мистериозната красота на Саото Гранде или изумителните гледки към Торес дел Пайне, това чудо на природата заслужава да се посети. Не пропускайте предаването ни за пътешествия и приключения всяка събота и неделя от 12:45 само по Евронюс България.